Саши и Алин? Обичаш ли ги? Много са готини. Джо, кажи нещо за Саши и Алина. Са готини. Виждаш ли като семейна двойка? Как ги виждаш? Колко деца? Две. Айде бе! Айде още малко! Здравей първо! Кажи нещо за Саши и Алина. Много щастие. Когато остареят пак да съществува. Виж, че е възможно. Колко деца? Значи, Селинджери 7 описва, много добра конфигурация. 7 малко е доста. да топен. Но поне 2 да са. Момчета. Момчета или момичета? Не момчета и нататък момичета. Страшен си. Здраве, Боже. Искаме да поздравим Саши и Алина, обаче дейката сама не може, така че трябва да й помогне. Кажи, обичаме ли? Много са готви. Много са готви. Много неща да се научат. Много неща да се научат. Something for Крути and Alina. Това ми е братовчедът оператор. Something nice and philosophical. Something they'll remember forever. Нещо за Саши и Алинка кажи. Готли ти е? Те се притесняват дали хората им е гот. На всички ни е много гот. Да. Така. Чакам ви в кап. Тоше. Кажи на Крути нещо. Нещо мъжко. Крути. Крути. Трябва да разбереш, че в живота има по-важни неща от секса. Крути, знаеш гола на големата работа. Че той не мисли, че е много по-голяма. Кажи. Крути. Не, дай кума да кажа. Какво да кажа? Не, Крути. Какво да кажа сега? Сега. Точно казва. Първо си казва. Според мен ключите мити са много повече Аз мой някак да кажа Крути. Дали е така или не, това ще покаже само времето. Окей. Дай, Крути. Крути, честита нова жена. Честит съпруг. Може да не е най-добрия, но ти ще го направиш най-добрия. Аз съм сигурен в теб. Алинка, дръж се, ние сме с тебе. Когато дадеш ще я носа, само ни са марики. И от мене от всякъде, от двете страни ще го слезеш. Точно така. Окей. А точно ще го довършим. С нас не. Това е заговора.